Днеска сега ще снимам каква игра ще се избера. Аз си избрах вече. Сега ще снимам. Ето и тъс ще играя. Чакайте, аз избрах си вече. Тя е тук. Много е лесно и ще видим сега как. Сега малко ми интернет ми показва. Няма нищо. Сега ще играем тъс игра. Тя е много интересна. Хора. Сега почвам и чакам и да ме оправи, да знаете. Просто. Сега чакам интернета да ми той как се казваше? Да ми изстартира. А на това време ще си изтрия тези неща, защото ми пречат. Не той. Няма да си пусна той. Ето. Сега чакаме. Ето стана. Стига. Сега почваме играта. И така. Сега тук имам една сестра, тя ще дойде после, ще играем с нея. Така. Тук сега чакам да ми... И сега така. И така, чакаме. И чакаме сега. Така. Аз ще бъда етъс. Защото ми е интересна. Хора. Айде аз почвам вече. Чакайте да се оправят и нещо. Сега почвам. Първо място. Това е много лесна игра. Само да скачаш. Не е лесната. Тук много е трудно, ама ще се справя пак. Айде, чао. Да спиш. Сега от родина сме на училище. Сега си играя, защото после няма да може. После лягам си, да знаете. Изчакайте за малко. Ало. Какъв телефон ти взимахала? iPhone Pro Max. Я? 15-ката, my God. Няколко кажи дали наистина. Да, ама той батерия няма, трябва да си намеря зарядно. Зарядно няма, те нали ни дават там зарядно. Там ни дават зарядно. Я покажи кутията. Кутията ли? Да. Мама я прибра сега. Кажи да не изкара да не изтиска. Чакай, изчакай тука. Казва, какво да роби сега? Утре ще вземе кутията. Утре ще вземе кутията, ще доди. Кажи да не изкара да видим. Тя каза, къде да бъркам? Тя каза, къде да бъркам сега? За колко пари го сма? Шишета къде си? Шишетата аз ти дадох. Тате. Аз ти дадох. 500. За колко пари го сма? 500. За колко пари го сма? Не знам, тати ми взема от
Отидохме да видим перални. И пералните намерихме iPhone. И си докупях. Тати ми докупи подарък от него. Колко пари? Не знам, той го видя там. Ябълките колко пари? Добре, чакай тука. Чакай да те питам. Да, бе, татко, утре ще ги видиш, айфона ще види той. Той такъв телефон не вижда бабките. Остави го. Аз съм му показа сега. Еми, остави го, той не вера. Показа ли му за мисля? Какво? Ти не можеш да му покажеш за мисля. Остави го. Да не вера. Колко пари каза? Чакай, не питам. 500 каза. А? 500. Той не е истински. Бе, как не е истински? Не е истински. Бе, как не е истински? Той, как се казваше? Истински, баба. От зората докупяхме, от зората. От карата. От зората докупях, мама му. Добро по карата. Виж какви са телефоните. Виждаш ли? Да, дай да видя какво ти купиха. Без така, без копчета, айфоните са. Трябва да отвън да слагам сега копчета. Ти добре, дай да видя. Чакай сега. Поред ще... Чакай да спра той видеото. Не се